хубаво тяло и много пари. Дрехите им са скъпи, няма какво да се лъжим. Изобщо, който отговаря за маркетинга им, отлично се е справил. 100 лева колан. Това ще ти кажа. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за това дали дрехите от Alessa си заслужават. Няма как да не сте чували за Alessa. Ако не сте, добре дошли в днешното видео, ще ви разкажа подробно. От много време искам да си поръчам от техния сайт, защото те имат само онлайн магазин, нямат физически магазини. За разлика от други български брандове, като например Lucy, те имат физически магазини, в които може да отидете така да пипнете дрехите, да ги пробвате. Не, че аз съм го правила, пазарувах и оттам онлайн. И целта на тези видеа, тази поредица от видеа е да тестваме именно онлайн магазини. Няма повече какво да увъртам. Започваме директно, като отваряме сайта и ще коментираме какво мисля за сайта, какво мисля за съдържанието на сайта и изобщо като цяло за бранда. Следва ще видим какво си поръчах, какво пристигна и доволна ли съм. Така, сайта си признавам, че наистина е много добре направен, поне лично на мен много ми харесва. Изключително е изчистен. Изобщо начинът, по който изглежда, е нещо, което на мен много ми допада. Изключително професионално е, много плавно се извършват всички движения. Супер, супер, супер. Още в началото виждаме и двете създателки, които всъщност са и сестри. И след това виждаме и няколко цитата от доста големи списания. Едното от които Elle, другото Forbes и OK. Най-разпознаваемия български моден бранд, Американска мечта в България. Две сестри с модна империя. Това са доста големи думи. Да видим дали са оправдани. След това имаме най-желаните тази седмица. Виждам, че имат и обувки, как аксесуари. Мислех, че главно залагат на дрехите, но това са така селекция от летните им дрехи, секси дизайнерски рокли, must have топове, завладей лятото. Тук искам също така да кажа и че снимките от сайта са на изключително високо качество. Наистина нивото е много високо и сайта не е нещо, което по принцип виждаме в България, аз поне рядко виждам изчистени и хубави български сайтове, наистина. Безплатна доставка на територията на България, безплатно връщане с Alessa карта, доживотно връщане. Да, прочетете правилно. Ето ги и двете сестри, ето и нашата история. Дрехите не са просто дрехи, те са най-вълнуващата женска магия. Магия, която те принуждава да се чувстваш добре. Разпалва любов от пръв поглед, сразява скуката, привлича сходномислещ приятели, печели победи и най-вече разкрива толкова много информация за теб. Може би знаеш, че ние двете имахме трудно детство. Когато обстоятелствата те притискат, е нормално да имаш малки цели. Да искаш да си просто като останали. За нас това обаче бе най-големият ни страх. Да бъдем обикновени, нормални, сливащи се с тълпата. Тук, може би знаеш, сигурно си казвате откъде да знам, но наистина двете сестри бяха навсякъде. По телевизии даваха интервюта, виждате в колко списания са били, това е само малка част от списанията. Изобщо, който отговаря за маркетинга им, отлично се е справил, наистина. Така, да продължим натам. Те не са искали да бъдат обикновени нормални сливащи се с тълпата. Затова и създавайки Alessa, искахме дрехите ни да изразяват една цял живот специална за нас идея и мотивация. Целуни за чао посредствеността. Забрави за скучните дрехи, безформени кройки, посредствено качество и ефтино изглежда дизайн и материи. Забрави за сливане с тълпата. Скучен лайфстайл, обикновени преживявания и малки мечти. Това не си ти. Що? Може и да искам да съм аз. Така, твое рождено право е да се открояваш, да бъдеш секси, да се забавляваш, да се чувстваш уверена и да създаваш с хъс историята на живота си. Тези дизайнерски визии са създадени точно за теб с цел да постигнеш точно това. Вече сме над 90 000 обсебени по модата Alessa. Стани част от нас, позволи ни да те погледнем и добре дошла в нашето специално сплутено модно семейство. Мими и Майя. След малко ще видим коя е Мими, коя е Майя, тъй като аз самата не съм много сигурна. Но до тук много мотивиращо, много интересно написано послание. Аз започвам да схващам за такива малки неща, но това са си някакви мои изкривявания, като например това, че никога не си искали да бъдат обикновени нормални и сливащи се стълба. Т.е. ако нямаш бизнес и не си успял и не правиш много пари в своя частен бизнес, значи си обикновен и нормален. Това така аз го пречупвам през моя модул, но съм сигурна, че не го имат в такъв предвид, в такъв смисъл. И също така, забрави за сливане с тълпата, скучен лайфстайл. Това е нещо, което според мен те правят много добре или са постигнали много успешно, защото и в България много се продава. Някакси ние българите, това не съм го виждал като черта в други хора от други държави, мислим си, че притежавайки нещо скъпо, дали ще е кола, дали ще е някакъв имот, най-вече дрешки и аксесуари, си мислим, че щом то е скъпо, значи ние сме богати и имаме
скъп лайфстайл. И според мен и това е малко така целта на визиите, които те продават, поне според мен. Съжалявам, ако звучи малко обидно, това е впечатлението, което на мен ми прави, затова и аз самата избягвам сайта. Просто на мен ми изглежда като прекалено много концентриране върху секси, провокативни визии, в което няма нищо лошо, но според мен доста от дрехите биха се носили от специфичен тип жени, които имат този специфичен лайфстайл, за който тук се говори. Поред мен, само че пък гледайки интервюта и четяйки за двете сестри, те ми изглеждат много свестни. Наистина много свестни и интелигентни, много добре говорят, много добре обясняват, с богата речник са и просто имат едно такова излъчване на абе, чисти хора, добри жени. И някак си този лайфстайл на, ще го кажа, богатата кифла, не ми се връзва с тях. Поне това е усещането, което ми остава на мен. Много задълбахме. Нека да продължим натам. Така, ето имаме и Асинон. Може да видите две корици на Грация. Гламър, Форбс, сестрите Алеса, Ел, Стори, Окей, Грация Мама. Ох, котката ми поудя, съжалявам. Имаме и снимки от доволни клиенти, нови продукти. Абе, изобщо наистина всичко до тук е направено брилянтно. Най-добрата гаранция в модата. Имам отгоре на страница безплатна доставка и доживотно право за размисъл. Така, нека да разгледаме и дрехите все пак. Имаме дрехи. Искам обаче да видя какво има в секцията ново. Много работи имаме. Това, което забелязвам, ето, тук оставяме на пауза. Това, което забелязвам е, че поне с тази годишните им летни колекции, това, което са решили да направят, е да създадат две шарки. Нека така да наречем. Ето тук имаме розова шарка Pink Print от серията All I Want Is a Yacht. Pink Print и Green Print. Имаме хавли, имаме и скрънчета. Това са го направили малко по-натам, ще видите. Имаме колани с логото на Алеса. Нещо друго, което забелязах е, че слагат логото на много места и на места пише Алеса лого. На други места го видях изписано като Luxury лого. Все пак, вижте го, трябваше аз си взема нещо с логото. Това е интересно, както и принтовете са интересни, защото според мен отново е много добра маркетинг стратегия. Наблягат на това логото им да стане доста разпознаваемо и дори факта, че носи техен колан, да говори за този ваш лайфстайл. Тоест, всички ще са наясно, че дрехите им са скъпи, няма какво да се лъжим. Колана е 100 лева и съответно аз ако видя вече, познавайки толкова добре вече сайта, преди нямаше да разпознава логото си, признам, ако видя някоя дама с такъв колан, ще ти кажа, бре, 100 лева колан. Това ще ти кажа. Тоест, според мен те искат да създадат един такъв имидж, какъвто имат много хай-енд брандове. Да, искат да имат славата на луксозен, премиум, качествен бранд, в който няма абсолютно нищо лошо, но според мен това много добре се продава на българският пазар. Така, имат обувки, между другото, 230 лева, бели. Имат бебешки дрешки, което е супер сладко. А, ето и другият принт, What a Delight. А, не, извинявам се. Red Print е червената шарка, а синята шарка е Positano Print. И ще видите малко по-натам, че са използвали този принт отново според мен с цел да се направи много разпознаваем и да се свързва с бранда. Той го има и логото някъде в самата шарка, но са използвали този принт, за да направят чанта, скрънчи, панталон, бански, горнище, донище, къси гащи, дълъг панталон, рокля. И аз ако видя отново някоя дама на плажа с, да кажем, Positano Print синя, ще знам, че този топ е 70 лева. Което в България отново е много важно. Просто менталитетът ни е такъв. И именно затова мисля, че тази стратегия толкова добре, в смисъл, работи за България. Ето, това е перфектен пример. Spirit of Summer, плажен панталон. И виждате, наистина панталон е много готин, само че поне според мен този принт е доста задължаващ и не би се харесал на всеки, но пък би се харесал и на доста хора. Аз не би го съчетала с всичко, което ето виждате, за цялостна визия. Съчетай с бански, риза, чехли, чанта и лента за коса. Аз не бих се облякла, ето както една от дамите на снимката с ризата, с къстегащи, с топа и с ризата, но някои хора биха. Това просто са мои лични предпочитания. Имаме отново ето тук Majestic Garden, дълъг панталон, той е съчетан с топ и с сако. Пак принта за цялостна визия, имаме топ, имаме колан, чокър, риза, чанта, просто много неща. Ето бански имаме с този Majestic Print. Ето го и самия принт на хавлия. Ако не ви е достатъчно, вземете банския, чантата, лентата за коса, чехлите и всичко там друго, което са успяли да направят с този принт, да си вземете и хавлията, нали? Виждам явно, че и доста продавана била, защото пише отново е налична, явно се изчерпва бързо. Така, отново наблягаме на списанията, което е, има сила, тежи това, базар, Ariel, работили с Ariel,
или ги подкрепят и със спонсор. Космополитън, The Voice, Грация, този ресторант Миконос, Планета, Саса, Блясък, Бедрум, Джой, Стори, Окей. Това са големи имена на големи брандове и според мен тежат. В смисъл, говорят за това, че големи брандове им се доверяват и инвестират пари, средства, време в тях, което говори много. Така, да продължим там. Дрехи. Офис визи. Това е нещо, което ми хвана окото и искам да ви покажа. В офис визи имаме ето тази рокля. All I want is a yacht. Това е зеления принт. Моля ви, не знам, кажете ми, може би аз не разбирам. Първо, жената е много красива. И двете са много красиви. И Мими и Майя, пак не съм сигурна коя е, са много красиви. Самите те, не говоря за дрехите, са наистина много красиви и симпатични. Така на снимките изглеждат малко студени. Обаче, като ги чуете как говорят, наистина има някаква топлина. Не знам защо. Звуча се, едно съм влюбена в тях, но наистина интервютата, които гледах в подготовка за видеото, ми правят много добро впечатление. Та-да, тази рокля обаче, не знам в какъв офис трябва да работите, за да е окей тази рокля. Наистина. Вижте, аз не съм работила в офис отдавна, но ми кажете тази рокля дали е окей. Според мен малко не. Така, имаме интересни неща, както виждате, имаме изчистени красиви топове, но повечето неща са така доста интересни принтове и шарки. Ето, Paradise in Positano. Това е пола. Красив е принтът, просто не е мой вкус. Размерите, които предлага, са XS, S, M и L. Не мисля, че имат повече от L, което може би е минус, но това се води сега бутиков бранд, мисля, че. Цената на полата, може би да коментираме, 137 лева. Много е. Няма какво да се лъжим. Много е. Както знаете, направих преди не знам, няколко месеца. В началото на годината направих ревю на Луси, които ги сравнявам с Алеса, въпреки че са тотално различен стил дрехите. Но просто защото са български бранд, ги давам за пример. Разбирам скъпата цена, защото става въпрос за по-малки фабрики, не ги правят малки китайчета с ръцете си. Разбрахте ме. А и моделите са до изчерпване на количествата буквално. Много рядко тези брандове връщат модели, което ги прави специални и съответно стойността им се покачва. На Луси дрехите са една идея по-евтини. Даже две идеи. 137 лева за пола, според мен, нали, малко скъпо. Относно материите, само че тяйки, без да съм ги докоснала. Първо, въпреки че вече съм. Имаме ето тук един комплект пола и блуза. Сатен, който е направен от памук, вискоза и еластан. Трико, памук, полиестър. Инструкции за третиране има. Направено в България. То това е, че са произведени в България. Така, имаме за нас, ето, запознай се с Алеса. За нас, запознай се с Алеса, българския премиум моден лидер. Много ми харесва как използват доста силни думи. Лидер. Американска мечта в България. Наистина, браво. Всяка стотинка, която е похарчена тук за маркетинг, е много добре похарчена. Ето, на кафе гостуват в офиса на Алеса Мими Ненкова и Майя Топичева. А, значи Мими е с по-светлата коса, Майя с тъмната, за успешните жени в бизнеса. Това не мисля, че някой може да го успори, че наистина бизнеса им е успешен. Каквато и да им е стратегията, който и да купува дрехите, успешен е бизнеса. Тук няма да спорим. Ако си като отидете и изгледайте интервюто. Така по-надолу имаме така бе създадена Алеса от две момичета, които въпреки насмешката, че не разбираха нищо от бизнес или сноизходителното, абе кой ти купува дрехи онлайн, решиха да рискуват. Всичко започна с грозничен сайт за $19. Днес, 9 години по-късно, Алеса е считан от мнозина за българския премиум моден лидер. Пак. Думите са страхотни. Рекорд от над 8000 продадени продукта за 24 часа. Това са неоспорени неща, най-вероятно са се случили. Над 70 човека персонал и над 90 000 щастливи клиентки, сред които някои от най-актуалните актриси, певици, модели в страната. В основата на всичко седи секси, открояващ се авторски дизайн, който затвърждава имиджа ти на най-добре облеченото момиче. Премиум качество, което се съревновава с брандове на двойно по-висока цена. Старание да създаваме клиентки до живота, да дължим целият си успех на нашите невероятни Алеси. Наистина, това е нещо, върху което според мен се концентрира, имайки справит доживотната опция за връщане, безплатно връщане. Така караш хората да се върнат и да пазаруват от теб. Така, също нещо, което много ми харесва, наистина много ми харесва и е страхотен тъч, е, че те не използват, поне по това, което сега съм видяла на сайта, не използват други момичета за модели. Моделките са Мими и Майя, което е прекрасно. Мими, ето я, Мими е основател, менеджер, модел и единствен дизайнер в Алеса. Това е интересно. Обича котки, книги, красиви снимки, да придобива нови умения, вдъхновяващи филми за огромни успехи. Мрази, байгани общината, депресиращата музика, завист. Омъжена дъщеря, Авия. Майя са основател, менеджер и модел в Алеса. Обича пътешествията, весели компании, вино и много шоколад.
но да си е слаба. Страхотно е, че и двете са представени в сайта, че има малко така шеговита информация и лична информация, така ставате една идея по-близки с тях, чувствате ги по-близки, което е чудесно. И така, отново, какво казват хората за нас? Имаме, обожавам ви, вие сте най-добрите, гледах доста скептично на бранда ви, вие сте уникални, не мога да вярвам, че дрехите е произведена в България. Накратко, страхотна презентация, страхотна визия и големи, големи заявки. Затова нека да видим те дали бяха оправдани. Аз бях с много високи очаквания. А, не, извинявам се, преди да видим какво си взех и останах ли доволна, нека да ви кажа как пристигна пратката. Доставката стана в рамките на около седмица, като получих SMS от Speedy, мисля, че Speedy доставих, няма значение. За цялата пратка дадох малко над 500 лева, което е безумна сума, само за 4 неща, които си взех. Но се постарах те да са такива, които наистина бих носила дълго време и бих си така избила парите за тях. Пратката пристигна опакована не в плик на куриерската фирма, някъде до мен ще ги изобразявам, ами в много симпатичен розов плик с името на Алеса. Това също според мен е плюс. Вътре в самия плик намерих роклята, защото съм поръчвала една рокля, тя е така по-специална. Като беше опакована в кутия. Кутията беше малко мачкана, но това е заради куриерската фирма, иначе презентацията е страхотна. С хартията, брандирана на Алес, с логото, с всичко. А след това в друг плик бяха сгънати панталона, тениската и полата. Това са другите три неща, които ще ме видите да пробвам. Имаше също така и розов хартиен лист за заявка и връщане. Много подробно описание, много добре направен. Пак ми харесва, нали, розовото. Обръщам внимание на малките детали, защото те са важни и наистина открояват един бранд от друг. И други две неща, които имахме в пратката, които бяха много сладки. Е първо една карчка с послание, ръчно написано. Нещата, които са написани на ръка, също са голям плюс. И друго нещо, което беше много сладко и веднага го унищожих, бяха ни M&M бомбонки с ядки вътре, които са ми любимите. Благодарим за първата ти поръчка с бомбони. Това беше супер сладко. И подбудете са се подписали Мими и Майя, които се съмнявам лично да пишат нещата, но ако ги пишат лично, още по-чудесно. И така, а сега нека да видим и дрехите. Здравейте, обух си също така и сандали на висок ток, за да може да сме съвсем в тон с стилът на Алеса. Не знам, високите обувки ги свързвам с тях и с двете дами. Но както и да е, това е първият туалет, който се състои от две части. Аз съм направила тази комбинация. И нека да започнем, може би, първо с тениската. Нямаше как да не си взема нещо с луксозното лого или логото на Алеса. Харесва ми. Тениската ми харесва. Харесва ми как седи. Тази е в размер S. По принцип аз съм размер M за горнища, но не исках да е развлечена, исках да е по тялото и даже може една идея повече. Това е S размер, аз ви казвам, пак съм M. Нямаше да рискувам обаче с XS, защото пък не искам да ми е много тясна. Вързала съм я. Мисля, че тя дори така е показана, вързана, само че аз малко я вързах на криво, ама айде ще го преживеем. Материята обаче е много хубава. Наистина доста е приятна на допир и е такава хубава материя на тениска, не от тея, които прозират и след третото пране, нали, няма вече да прилича на това, което сте, за което сте си дали парите първоначално. И също така логото е, чакайте да се довърша още повече, е избродирано или щамповано по-скоро. Ето тази линия черна е избродирана, това е щампа или някакъв друг вид материя, залепена или пришита по някакъв начин. Харесва ми тениската, определено ми харесва и бих я носила. Не знам защо бих се чувствала странно, защото сигурно някои хора ще знаят, че от Алеса не че има нещо странно или странно да имате дрехи от Алеса, но така си плеснете логото, но бих е хубава. Ще я носа, ще я носа. Колата със сигурност ще я носа. Много е хубава. Цената да е малко по-висока, но български бранд, бутиков бранд. Мисля, че това вече го обяснихме. Но сега за полата. Първо, M размер. Така е. Става ми. Подговаря си на размера. Много е удобна. Не е от тези поли, които като ходите, защото много често такива прилепнали поли, когато вървите и ви се набират ето така и стават мини пола. Не е. Наистина материята е хем леко еластична, хем е достатъчно стягаща, че да не мърда и да ви е комфортно. Също така е и по-дебела, т.е. подходяща е според мен за пролет, есен и за зима. Лятото даже и лятото мога да я носа, но ми се струва, че малко ще ми е топло с нея. Само че е много хубава. Кройката, изпълнението, смисъл, шевове, всичко. Чудесно е. Нямам забележка. Започваме много добре. Следващото нещо е панталон, който ще комбинирам с тениската и който ще видите само след секунда. Е, много накриво съм я вързала, защо никой не ми каза. Трябваше да е в центъра. Така, ето го и панталона, от който съм много приятно изненадана. Току-що Джош беше тук и му го показах и той беше панталон като панталон. Само че на мен много ми харесва. Първо, аз
Страшно много харесвам такива панталони с по-дълги кърчоли, не случайно. По-дълги, не по-дълги, по-широки и по-дълги кърчоли. Не случайно го избрах, защото знаех, че ще го нося с удоволствие. Той си е направен за висока обувка, тъй като иначе би се влачил. Знам, че има хора, които предпочитат така да им се влачат панталоните, даже било сега модерно. Брат ми и сестра ми да ви се влачат и да сте скецове. Не. Проблем, това е панталон за висока обувка и това, което много ми харесва, е първо материята, която е много приятна на допир. Не е такава стегната, леко има еластичност по нея, но не прекалено. Това, което истински ме впечатлява обаче, отново това е M размер, среден, medium размер. Те предлагат до село, мисля, че както и да е, това си е моят размер, но много често, когато си взема M размер, от, да кажем, Mango, Zara, Stradivarius, ето тези магазини по мола. M размер никога не е M размер, поне за моята фигура. Винаги тук в ханша ми е тясно, защото аз имам широк ханш, а пък в талията ми е адски широко, затова даже си носих доста от панталоните и поли на прекрояване при шивач. Забелязвам обаче, че ето тук с дрехите на Alessa, поне на сега с този панталон, както и с дрехите на Lucy Fashion, няма никакъв проблем с панталоните. На този му е такава кройката, де той трябва да е по-отпуснат. Тук не трябва да е прилепно, но много ми харесва и ми харесва, че Наталята е супер, не ми е голямо, не ми е стегнато. Много ми е комфортно с него. Взимам си го с мен на морето и ще го вкарам в употреба. Няма и вратички. Да, харесва ми особено за висока обувка. Дори и тази тениска ми харесва така малко по-неглиже. Но с някой готин кроп топ, например нещо черно, би седяло още по-добре. Друг минус, но това тук са просто лични такива усещания и предпочитания. Не ми харесва, че всички детайли, копченцата ето тук и логото, чакайте да ги видите по-близо, копченца и лого са златни. Аз предпочитам подрехите да имам сребърни детайли, тъй като всички ми бижута са сребърни и много не си падам по златото. Отново това са някакви мои лични тенции. И сега нека да пробвам и последното нещо, за което не съм много се вълнувам. И е единственото нещо, в което се влюбих, истински се влюбих, когато го видях на снимката. Ще го видите след секунди. Този път оправих възела на тениската, между другото. Уже по-централен. Така, това е и роклята, в която наистина се влюбих от първ поглед, когато я видях в сайта. Така изглежда и на живо и оценявам дизайн и оценявам кройката. Много ми харесва. Изглежда като комбинация от пола и блуза и ако не се лъжа, в сайта се продава полата отделно. За блузата не съм сигурна, но и двете са много красиви. Комбинацията между двете наистина е много красива. Виждате, от горната част имаме блестящи детайли. Наистина много добре ушити, много добре направени. Имаме подплата, както тук в горната част, така и долу. Полата пък надолу, долната част на роклята е по-различна като материя. Би била подходяща за зимата, но пък в комбинация с така с да, според мен изглежда много добре. Това е M размер. Чуди се обаче дали от роклята не е трябвало да се взема L. Чуди се дали ако беше L, щеше дължината да е една идея по, не знам, приемлива, защото според мен в момента тази рокля е твърде къса. Аз лично не бих излязла с нея. Това може би пак са лични предпочитания. Тази рокля бих я върнала или пък бих я заменила с L размер, защото L размер може би ще ми е малко по-пуснат на някои места. Пък мисля, че тук в ханша може да се позволи да е малко по-отпуснато и да се надяваме малко по-дълго. Харесва ми, оценявам я, оценявам качеството на изработка, оценявам идеята, замисъла, всичко, но ми се струва една идея по-късна. Смисъл, вижте къде ми е коляното. Не. Да се върнем обаче сега към Тони от преди малко. Така, това бяха всички дрехи, които си поръчах от сайта на Alessa и като цяло съм наистина много доволна и приятно изненадана, признавам си. Заслужават ли си дрехите? Заслужават си. Цените високи ли са? Високи са. Оправдана ли е цената? Не мислих наистина ще го кажа, защото 500 лева за 4 неща е много, но според мен е оправдана цената. Това, което получавате като обслужване, като качество, като презентация, е просто оправдано. Е. Даже самите дрехи, не знам с какво са изпрани или напръскани, но ухаяха божествено. Даже Рай имам снимка, защото ги оставих на стола преди да ги пробвам и отиде да ги душка. Явно и на него му хареса аромата, но всички тези малки детайли, като бомбонките, оставените картички, начина по който са презентирани неща, големи също така плюсове като доживотно връщане, бързата доставка,
изобщо коректно отношение, още преди да съм се свързала с някой, аз предстои всъщност да се свържа, за да ги попитам за роклята за размерите, ще попълня и формуляра и ще изпиша на екран, защото това видео ще го публикувам след време, дали успешно съм успяла да върна роклята или да я заменя каквото реша и дали съм имала някакви проблеми. С високи очаквания съм и към отдела им за обслужване на клиенти, това предстои да видим. Но да, материите са страхотни, кройките са много добре направени, всичко си отговаря на размерите, пак за роклята не съм сигурна, може би трябваше да поръчам един размер по-голям, но и самата рокля е хубава. Това, което на мен лично не ми харесва, което пак ще се повторя, е, че просто доста от моделите и шарките не са по мой вкус и мисля, че много хора бих се съгласили с мен, защото много малко от нас биха облякали такива къси, прилепнали, блестящи рокли. Аз бих ги облякла, ако имам повод, само че много рядко имаме повод. Дори да работите в офис, както една от роклите се продава за офис, пак ще ви е трудно да я вкарате в употреба всеки ден. Айде, ако сте някъде на почивка, да облечете един-два пъти, но не знам. Трудно ми беше да си харесам неща, защото много неща бяха по моя вкус, но моя вкус е изчанчен. Аз съм другата крайност. Аз предпочитам свръх семпли изчистени неща, но за другите работи нямам какво да кажа. Цените са малко високи, моделите са малко странни и като цяло просто не ми харесва. Някакси аз оставам с такова впечатление, ще се промотира един скъп луксозен лайфстайл, нека да съм секси, с къса пола и да пия коктейли в някой скъп бар и да имам много пари. Хубаво тяло и много пари. Това ми остава в главата, но пак ви казвам, това в България продава много. Спирам до тук. Спирам до тук, мисля, че ме разбрахте. Аз съм доволна. Бих ли си поръчала отново от Алеса? Бих, ако имам повод. Наистина бих си поръчала отново, ако имам повод. Ако имат и някакво намаление, бих разгледала за нещо като, например, плата черната или някакъв панталон. Нещо, което да мога да нося и да съчетавам с много неща, които вече имам. Аз не съм тип човек, който би си взел някакъв от много шарените визи, топове и панталонки, но ето тази тениска ще си я носа. И панталона ще си носа, и полата ще си носа. И да, ще се радвам отдолу в коментарите да ми кажете какво е мнението ви за това видео, както и за сайта на Алеса. Дали сте си поръчвали от тях, останали сте доволни или недоволни. Изобщо споделете ми вашите впечатления. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Ако то ви е харесало, ще се радвам да го харесате. И ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате. В случай, че предпочитате седмични влогове, имам и влог канал, към който има линк в описанието на това и всички други видеа, както и към Instagram профила ми. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви. Прегръщам ви и до скоро. We should be good, but we keep out of fire. We keep on talking and talking. Talking and talking. Am I